Bo. Nasıl lan? Oldu mu? Devlet kötü kötü. Devlet kötü kötü. Gözler görmüyor. Hop tüpeli. Ha, dobre li? O tuka, što kada je druga ta devatka? Šta je li? Na to smo nema mnogo doverja, da znaš. Opase! Daj! Сега! А, е, сега. Дохо, един момент, само... Само секунда. Колеги! Няма гласове, защо той? Защо? Полека не се усилва. Да, добре. Значи, в момента, доколкото гледам, даряването малко, по-малко стана, понеже тортата донесоха да я издържим само за две минути, най да торта чок е реди. Дишу шекярки. Да, бе, само две минути, бе. Ти гърчо, имай ме уважението, обичам та от сърце и от душа и от всякъде, от тук до котел. Нас герерим да крар враз за ефърдар и беше така ми бе каин, торта и кестрем, неденки и торта чок за ефърда душмек за рунда, торта я лодам саде. Хайде торта я лодам, оркестра лека музика само за тортата. Много лека музика. Много се извинявам. Две минути. Айде ме кадо. Айде ще аркия. Питане. Ибрам тата се издарадах. Питане, колеги. Ибрам тата се издарадах. Ре. Bitanem seni ben deli gibi seviyorum seni ben bitanem deli gibi severim seni ben. Severim seni ben. Bu başıma taç ederim inan bir tane. Deli gibi severim seni ben. Gözüm gibi severim seni ben. Ako biće krasika da dojna dan singa. Ele krasika. İnan bir tane. Bir türküm olsun. Ses kubaya krasika. Колеги, малко по-тихо, че не чух Софиян Дан. Кой да доди? Сезго, бой да доди. Къде ходиш, бе? Ех, то с кръсти. Макларан. И така, уважаеми дами и господа, в момента кръстика отваря шампанската на възрождениците за здравето! Питане! Северим сели ме! Чашите! Има ли чаши ме? Северим сели ме! За организация, няма ли организация? Вашима тач е дири! Чаши, чаши! Инан питане! Deli gibi severim seni ben. Gözüm gibi severim seni ben. Bu başıma taş. Haydi çeşimi, çetiriş çeşimi. Biliyorum zaten. Hoşçuk be. Hoşçuk be. Hoşçuk be, tekrar istemem. Sen çeşimi haydi. Dobre, dobre, dobre. Hajde, koparılmaz. Hiç kırılmaz. Koparılmaz. Bir tane
Haydi sigara. Seni gibi severim seni ben. Gözüm gibi severim seni ben. Bu başıma taç ederim. İnan bir tane. Deli gibi severim seni ben. Gözüm gibi severim seni ben. От ваше име, лично категорично, пожелавам здраве, щастие и много любов. Тази година булха, декември месец, нека да има една люха. Охиш варме ги ще ре, охиш тарган си ги ще ре. Прегите ги чук, легче. В момента чашите не се чупят. Помниш ли кога за първи път? И аз разбрах, че ти не си. Ало ми да ми им буча. Като другите жени. Буча кеспиоро. Буча кеспиоро, дармилер буча. Гарсонар. Благодаря на любовта, който нямахме пари. Barbi yok mu? Personel vermeler bıçağı. Sana prekrasnu semeyzdu specialno. Oldu. За малото семейство, аплодисменти! Ато шлаги учни гаси. Sen gülünce güller açar, gülpembe seviyorum. Пожелавайте си нещо пожелание. До вечера, като видите спите, пожеланието тогава ще си кажете какво мечтаете. Момчери, момичери, богатство ли, здрави ли, мечтавайте си нещо. И си държите тортата. Бурала, гюльпембе. Това е специално на младоженците първата торта за тази година като младоженци. Чест на това! Младоженци за 2023 година правим годежа на тези младоженци. Тази година булка, нека да има след 9 месеца, точно за нова година, една люлка. Обещавате ли? Две люлки. Една. Да сте живи и здрави, но от ваше име пожелавам здраве, щастие и много любов за бъдещите ми и за целия им живот. Това ви е първата торта. Така ли е? Стоп! Стоп! Това е първата торта, която е нарезана. Сега в момента първа. За мен е първа. За мен е първата. В дискотеката може да са нарезали 100 торти. Но в момента за мен е първата торта. Какво трябва да ги питаме тези младоженци? Знаете ли? Още един път. А, да опитаме дали сега тази торта беше горчива или сладка. Хайде да видим сега.
горчиво, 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 горчиво. Това не е горчиво. Не, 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 не. Приемате ли? Приемате ли? Горчиво, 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 горчиво. Приемате ли? За последно, горчиво, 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 горчиво. Ето това е горчиво, бе, младоженци. Стоп! Сега, знаете ли какво ще ви кажа? Аз съм един белгич баба Ванга. Знаете ли тази работа? Вие не знаете. Баба Ванга, съм заместник на баба Ванга. Защо? Защото казвам, че първото им рожбо ще бъде момиче. Няма да бъде момче. Знаете ли защо? Защото ако бяха направили горчивото както трябва, ще стане момче. А тъй като сега за трети път го направиха, и Аллаха ще си помисли да им дам ли момче, да не им дам. Но ще ви дадем... Момиче ще даде, само че ще бъдат близначета. Не ги да са момичета, бе. Това е горчиво, моето момче. Аз на стари години, знаеш как горчиво правя, скака ти, бе. Пъ! Се една, Аллах, Аллах. Не дадем са на вер. Тортата да се вземи, торта я лун. И така, има ли още задаряване? Смятам, че има, или да, или не. Смятам, че има. Нека булката само да изменят дрегите.
желание продължаваме Кючека Петрич, оригинално с тъпаните и с зурните. Айде, и Жумбиша, айде Шумен, ай! Айде Бехчен, Бастър, ай Зурнавара Бастърин, аха! Хоу, шоу, шоу, Макларен, Макларен, Макларен! Шоу, и тега, соло барабани, специално за взетия един музикален поздрав от онен приятел. Специално и взете поздравя Акивчо. Айде продължаваме. Петрич! Девеца да прави Петрич сега. Той да прави, айде прави сега. Айде Петрич! Специално братовчеци за Гюнай Чо! Яша Гюнай! Его! Айде Гюнай! Соло! Дайте ми си! От името на Зете специално, за Сена и за Вахрито специално, за двамата братя, колеги. Мади кеман, кай си йом сигна, мади кеман, кай си йом курда, одевел кердаман, леле барвало. Мади кеман, кай си йом сигна, мади кеман, кай си йом курда, o de belker dama lele barbalo. И тега продължаваме специално за приятелите, за правата братя лично и категорично от Зетя. И така за Асанчо продължаваме, колеги. Папина Копоро, оригинално искам. Ват вака. Аме доста. След малко. Айде за приятелите! Шоу! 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 Научи тига! Кажа тигере! Папина Копоро, доктор Дула! Шоу! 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 Ах, пака си он, доктор Дула! Папина Копоро, доктор Дула! Ах, пака си он, доктор Дула! Амали ми слагите! От името на Зетя специално. Икопа. За Икопа специално. Come to the club.
специално от от Бахрито, специално за Зетя. Айде, продължаваме още 50 удара. Изморих се, педал. Ръцете горе! Шоу! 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 Соло барабани! Ерджан! Мерджан гелсин бурей! Яша Мерджан, зеги Мерджан! Бошко! Боши! Преслава! И така, колеги, соло барабани, много специално
За всички от Кардам, нека бъдат живи и здрави! Хайде, Кардам! И за нашия колега Ферди! Кардамци! Шао, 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 шао! Специално за най-новия магазин, най-оборотния вече. А, още не се отворил. Който ще затвори на 23-ти. Най-модерните мебели при Симбат номер 1. За Симбат, който дава 100 зелени гущера! Оригинално кючека на затворниците Кабазурна! Айде, айде, Бошко! Бонгава! Соло Вармани, ако обичай кръстника, се сгубой, да забоя на данцика, кръстника, се сгубой! Пам, пам, пай, рам, рам, пам, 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 шау, хау! Сто зелени, соло, сто зелени гущера! Айде си, ба! Отзете специално за Фико! За най-новата М-шестница! Айде, колеги! Шоу! Шоу! За най-новата М-шестница специално! Ежа му врам! Шоу! Къна, баба, що же глава? Къна. Извинявам се много. Ще има продължение след малко. Къна, баба, аз къна съм. Имам хубав глас. Реклама! Oh,
tijd van zoetstoffen, maar nooit van rook en smaak. Zo drink de raad als nooit tevoren. En geniet je van smaken zoals cola of persen. Gebruik zelf en creëer nu jouw water. Persen.com. Olabilirse ışıklar yansın. Çare ve bulma. Şef neredeyse gelsin yaksın ışıkları. Benim için doğmuş canım. Ay. Benim için yolmuş canım sevdi adam. Benim için doğmuş canım. Hamurunu benim için yormuş. Thank you.
Never.
versinler hediyesini ne çıldak yo bekler onları. Bir 5-10 dakika ayıralım onlara. Misafirlere, Homburg'dan misafirlere. Сега, нека да дойдат гостите от Хомбург. А първо да дойде тук бързия при мене. Ага. От семейството на бързия 100 евро. От семейството на Мусия Агил Голд 150 евро. От семейството на Саври Голя 150 евро. От семейството на Сибел Рейхан 150 евро. А Ерхан. Бързия, чакай малко, бързия. Изчакайте малко, само момент. Айде бързия да го видим. Понеже има гости, които ще пътуват 150, 200, 300 км, трябва да ги уважим, уважили са. Жената каси Ерхан. Тя е моята жена. Парите ми са ни рана. За мъки полуна. Жената каси Ерхан. Тя е моята жена. Парите ми са ни рана. Живи и здрави! А, Севгиня Айше, Хомбург, 150 евро. 150 евро от Гюна и Папа. Да, това са хората Муртак, никой да не разбира погрешно. Екстра! Сейхан, да, един чужондан и за евро. Ерол Семра, Хомбург, 200 евро. Иска да дари 100 евро на Ердин Семра, не можа да присъства на сватбата. И сега си дава подаръка. Да са живи и здрави. Един кичек за Хомбург специално. Чочко дава 100 евро.
Шено от раз дава 50 точки, 50 евро. Да са живи и здрави и всякой чека продължава. Специално за Осако! Thank you.
Ağzım var olun. Cigitler Fazane, Allah daha çok versin sana. Kilelim, kileler, kilelim. Çövek. Kilogrami. Raka kuyatı dava mi gubene u bedne. O çöve teka. Jaško, Gubeas, 150 euro, da sa živi i zdravi. Simbat, 100 euro. Erdi Şermin 100 euro, da sa živi i zdravi. Ercan, 100 euro, da sa živi i zdravi. Ajde Küçük, Küçük.
както му е реда. Гержи и Кшенай да заповядат. Помежду другото няма и два, иска да се дари, защото ще тръгва на път. Батко Мехмед. Батко Мехмед се извинява на Гюнай, не може да присъства, 50 евро дарева. Да е жив и здрав. Най-добрият водещ за всички времена. Жив и здрав да бъде. Нама ги имам. Гитарата лесно е, където да удариш, се прави. Айде сега!
толкова. Както трябва, сега нека да направим Ошко, Тигър, почваме на кията.